последните 4 мача имаме 3 равенства. И този мач беше задължителен да го спечелим. Това, че отгоре се стигна ЦСКА по някакъв начин, смятате ли, че имаше психологически натиск върху играчите по някакъв начин? Дали ги притиска? Ами то от тях зависи дали ще ги настигнат или ще ги минат в класирането. Всичко зависи от тях. Ако печелят срещите си, ще се поздравят и с шампионска титул. Седмицата имаше така словесна престрелка в медиите с декларации. Да задам въпроса така, след като са наясно с финансите в ЦСКА. Харчи ли ЦСКА пари за войни? Не, не. ЦСКА достатъчно много така има разходи, че да си позволява и за войни да харчи. ЦСКА единствено харчи за клуба и нищо повече. Тези разходи за пакорар, които се очертават, май не са ви по вкуса около празниците? Естествено, това са грешни пари, които се дават за абсолютно ненужни. Вместо тук да посрещат нужди на клуба, ще трябва да се дават въобще не само пакорар, всички тези дела, които сме осъдени и които трябва да плащаме. Може ли да дестабилизира това до някаква степен обстановката? Тя няма да е дестабилизира, но поредния ребус, който трябва да решаваме, и ни поставя под така изключителни трудности самия клуб. Имате и да получавате парите от месец, има ли някаква развръзка по тях? Те си имат дата, най-вероятно ще чакат последния ден в срока. Както се казва, нивата още доста дълга за Орана. Всъщност, ако погледнем по-глобално, очаквахте ли, че ЦСКА сега ще е на това место, когато се захванат с задачата, с връщането в ЦСКА в онзи момент, преди една година? Ние сме амбициозни хора, иначе нямаше да се захванеме. Първото място приляга на ЦСКА. Абсолютно нормално. Не изпреварихте ли малко нормалния път на развитие на отбора от момента, в който беше тогава, когато се върнахте и сега? По принцип, никой, според мен, нито привържениците, нито ние като ръководство, може да си позволиме ЦСКА да е в някъде долните места на таблицата. Това за нас е неприемливо и като концепция, и като въобще като стратегия за развитието на клуба. Тази стратегия, примерно с юноши, да играят на по-ниски заплати, но да едва ли не се бориме за да не изпаднеме, това за мен е, а и въобще за ръководството, не е стратегия за развитието на ЦСКА. Днес бе затворен сектор В, каква бе причината за това? И сектор В има някои да се направят някои ремонтни дейности, които са ни така препоръчани от комисията общинската, която прие и сектор Г, и имаше забележки по сектор В, които ние трябва да отстраниме, така или иначе. Да разбираме ли, че срещу Черно море отново ще бъде затворен? Най-вероятно, да. Има да се отстранят там някои наредности. Ще се започнат да се отстраняват, за да може пролета да е отворен сектор В. Към края на полусезона се изготвя един списък с футболисти, с които се разделя клуба. Било то трансфери или освобождаване. Ще има ли освободени доста играчи или поне сигурни такива? Сигурни такива, които ще напуснат. Не, единственият, с който сме разписали, това е Мисиджан за освобождане. След последния матч тогава ще се събере ръководство, както и спортно-техническото ръководство, и тогава ще определяме бъдещето на всички състезатели. Както и евентуални нови попълнения. Какво ще прави ЦСКА, ако се сбъдне най-лошия сън на господин Домовчиев, ЦСКА да стане шампион? Ми не знам. Направо човек да не си го помисли. Представете си ЦСКА да... Голяма опасност има ЦСКА да стане шампион. Това е най-голямата опасност за господин Домовчиев, предполагам. А за нас най-голямата радост. Какво ще прави след това? Такия Берон много добре играха, защото го догоре. Каквото трябва. Ще играем в евротурнири. Не знам какво ще правим. Направо не си го представям. Малко иронично така да говорите на това. То е иронично и самият тон, който е зададен, нали, от Лудогорец, че има опасност ЦСКА да стане шампион. ЦСКА е ставал 31 пъти шампион.
и има опасност сигурно и три истории да стане, предполагам. Благодаря ви.